Хора, днес ще играем Майнкрафт. Аз за втори път я играя и искам да си изтегла някакви работи, например като ламблок, обаче нещо не ми позволява. Ако някой знае как, мога да ги изтегла. Ето го, ламблок. Снощи чаках 1 час и 30 минути по часовник. Остана на 0. Колко ламблок има тук? Аз в момента съм направил къща на вещица. Първият свят беше просто да видя новите влакове. Има много яки табелки, висящи. Има нови животни. Вие знаете ли, ако сте фенове на Brawl Stars, след 21 дни ще пускат новият сезон на новия Battle Pass на Brawl Stars и ще връщат кутийките. Странно нещо. Който е фен на Майнкрафт, да напише фен на Майнкрафт. Във видеото на Анди Студио, където Анди направи куче, нищо не е доказал. И аз направих дали по-готин от него. Така, само чайте, че съм се забил в някаква бездумна яна от грозде. Ето сега. И вижте какво съм си направил тук. Асансьорче. И така, идваш тука. Ой, иди, чакай. Минаваш. Нямам към. Извинете, обаче съм забравил да сложа още вода. Тъпчо. Пип. Така. И се изтегляш нагоре. Изтегляш се нагоре. Но ще започна от начало буквално. Пак се забих ударното. В принцип аз играх една уж Майнкрафт. После ще ви я покажа. Ой. И там имам 80 или 90 свята. Във всеки един съм построил по нещо готино. Имам затвор даже. Имам си и полиция. Имам цял хотел. Така. Тук вещицата е играла на пинг-понг с хора. Вижте. Внимание, къща на вещица. И ко ще ни направи тая, бе? Я гледай. Къде си му? Сирмата излезна. Ето. Тук си имаме букшелфи. Ей, как взех тази книга, бе? И така, хора, това е новият блок в Майнкрафт. Да ви запозная с новите блокове. Имаме си кофа с попови лъжички. Това даже не знам как може да е. Имаме нов блок. Чакъл. Имаме нов букшелф. Чакайте. Айде бе, мамка ти.
Имаме си някакво украсена саксия, някакъв шаблон и някакви си керамидилица, какво ли са. Имаме нови табелки. Чакайте да ви покажа новите неща от тук. Имаме си четка. Тъпо нещо. Новите табелки, ето ги. Имаме и нова стойка за предмет. Искам да изпробвам поповите лъжички. Много са ми любопитни, да кажем. Те как изглеждат въобще поповите? Ой, не. Ако го видят в Майнкрафт, ще кажа, че някакво извънземно грозно. Къде ми избяга вещицата? Жена, къде си ма? О, не, крипър. Ако сте забелязали, съм в един гнусен баям и затова реших да направя къща на вещица. Това е къщата. Това е къщата на вещица. Ако ви е харесал, може да оставите един лайк на клипчето и моля ви, натиснете subscribe, да може да гледате все още такива готини видеа. Ако ви харесват, разбира се. Искам да коментирам това нещо. Има един в TikTok, където прави глинени неща. И тази, ако го сложа тук, ще ми заприлича на апоточка. Пулп емоджи. Втора точка. Ще ми заприлича на някаква саксия. Прилича много на пулп емоджи. Чакайте, сега ще направим едно пулп емоджи. Тук сигурно котката се нещо ще си е направила там. Упс, забравих една грешка. Без да искам направих една грешка. Какво стана тук? Пип, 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 пип. Новата песен на Фики, чухте ли я? Чипи, чипи, чапа, чапа, дуби, дуби, раба, раба. Чипи, чипи, чапа, чапа, дуби, дуби, раба, раба. Премачи. Това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Забравих нещо да добавя. Една ограда. И вижте какво пише.
Така. Това ще бъде. Искам да го прочетем. Абонирай се за канала с камбанката, ако искаш още видеа. И 1, 2, 3, старт!